След като знаете какво представляват киберпрестъпленията, сега ще ви предложа сайтове, в които ако сте жертва на такъв род престъпление, можете да се оплачете. Тук ще намерите подробна информация за различни видове интернет, измами и истории на техните жертви. Електронните престъпления се увеличават всяка година в резултат на развитието на интернет търговията и нарастващия брой вируси, които крадат лична информация и я изпращат на своите създатели. Измамите чрез интернет са сравнително лесно осъществими и това привлича много престъпници, защото могат да спечелят огромни суми пари за кратко време. Един от интернет сайтовете, това е интернет фрауд. Тази статия ще намерите информация за популярни схеми за измами чрез интернет за най-актуалните държави, държавите с най-много измамници, сред които за съжаление е посочена и България. Друг сайт е Internet Complaint Center, американски сайт създаден от FBI и National White Collar Crime Center. В него можете да прочетете подробности за популярни схеми на измамници и да научите как да не станете тяхна поредна жертва. Get Safe Online, популярен американски сайт за компютърна сигурност. В него ще намерите безплатни съвети как да се предпазите от онлайн измами, компютърни вируси, шпионски софтуери, хакерни атаки и други. С развитието на технологиите става все по-лесно хората да общуват и обменят файлове помежду си. Децата по природа са любопитни и се опитват да научат колкото се може повече информация за средата, в която живеят. Компютрите им предоставят възможност да навлязат в един нов свят без държавни граници, където могат да общуват с хора от всяко кътче на планетата, без да се притесняват от телефонни сметки. Постепенно децата започват да отделят все повече време пред компютъра, което може да окаже негативно влияние върху тяхното развитие. Родителите работят през деня и децата остават без надзор вкъщи. Съществуват няколко организации за предпазване на децата. Организации, които защитават правото на децата да имат достъп до подходящо за тях интернет съдържание, сайтове, поддържани от правителства и организации, чиято цел е да предоставят съвети на децата, родителите и учителите за опасностите от използването на интернет и как могат децата да бъдат защитени от тях. Софтуерни филтри за опасно уеб съдържание, насилие, оръжие, порнография, дрога и други подобни. Благодаря ви, че гледахте клипчето. Надявам се да бъде полезно.